Читалище Макреш е едно вълшебно място. Сгушено в полите на Балкана и по поречието на река Видбол, на 15 км от пещерата Магура и на 35 км от град Видин се намира читалище Макреш. Още от рано сутринта започват да идват деца, и възрастни, хора от селото, жадни да научат нещо ново, непознато. Тук разучаваме местни хора, стари забравени занаяти. Адашки, дели нагоре това, дели върти сега, върти, така, върти, така, браво. Как се тъче черга? Да. Точно така, браво, браво на теб. Как се плете чорап? Това се прави. Как се шие по панама? Как се плете на една игла? Децата учат своите приятели как да се справят с новите технологии. Искаш приложи, ако искаш да го направиш. Ти искаш, ако искаш за заключен, ако искаш за начален, ако не е за двете. На здрав всички се прибират. С настъпването на утрото магията се повтаря. Това е нашето вълшебно място. Тук се учим и се забавляваме.